Те убиват Исус. Той умира на кръста. Защо го убиват? Нима той е извършил нещо нередно? Не, той умира, защото ти и аз сме постъпвали зле. Исус се съгласи Бог да го накаже за нашите грехове. Защо умря Исус? Лука 23. След смъртта на Исус, неговите ученици положиха тялото му в гробница. Сега е сутринта на Пасхата. Две жени отиват при гробницата, но тялото на Исус не е там. Бог бе възкресил Исус и Исус си бе отишъл. Исус отново е жив. Как мислиш? Исус все още в гробницата ли е? Лука 24. След като Исус възкръсна, той се яви и говори на своите приятели. Но те не знаеха, че това е Исус. Те бяха много тъжни, защото мислеха, че Исус е мъртъв. Изведнъж те разбраха, че това е Исус. Колко щастливи бяха те, че Исус отново е жив. Защо бяха тъжни приятелите на Исус? Лука 24. Виж какво става. Исус се възнася на небето. Той се връща в небесата, където се намира Неговият Отец. Исус се прощава със своите ученици. Той им обещава отново да се завърне. Тогава те завинаги ще останат с Него. И ние също ще бъдем с Него. Къде отива Исус? Лука 24. Няколко седмици, след като Исус се върна на небето, Той изпрати Святия Дух да се засели в нашите сърца. Приятелите на Исус се събраха всички заедно. Изведнъж те видяха над главите си малки огнени пламъчета. Можеш ли да ги покажеш? И те започнаха да говорят на езици, които не бяха учили. Какво имаше над главите им? Деяния 2. Този човек не можеше да ходи. Той не можеше да ходи дори когато беше малко момченце. Но сега ти го виждаш да скача от радост. Какво се е случило? Приятелите на Исус, Петър и Йоан, заповядаха на болестта да го остави. Святия Дух им даде тази сила. Какво направиха Петър и Йоан? Деяния 3. Човекът, който е коленичил на тревата, е Стефан. Той говори на хората, че само Исус може да прости греховете им. Той не престава да говори колко прекрасен е Исус. Това ядоса хората. Те започнаха да хвърлят по него камъни, докато не го убиха, и той отиде на небето, за да бъде с Исус. Защо хората се ядосаха? Деяния 7. Бог изпрати своя приятел Филип да поговори с човека в колесницата. Филип разказва на човека за Бога. Той също иска да бъде приятел на Бога. Филип му казва, че той първо трябва да повярва в Исус. Ти също можеш да бъдеш приятел на Бога. Какво казва Филип на този човек? Деяния 8. Павел беше враг на Исус. Той мъчеше и убиваше хората, вярващи в Исус. Изведнъж се появи ярка светлина и Павел падна. После Исус му заговори от небето. След това Павел започна да разказва на всички, че Исус е Син Божий. Кой заговори с Павел от небето? Деяния 9. Петър беше в затвора, понеже говореше на хората, че Исус ги обича и умря за тях. Бог изпрати ангел да помогне на Петър. Ангелът направи така, че веригите паднаха от ръцете и краката на Петър. Вратите на тъмницата бяха заключени, но ангелът ги отвори без ключ и Петър излезе на свобода. Какво стана с веригите на Петър? Деяния 12.
хората на Тимотей му чете от Библията. Когато порасне, той ще разкаже на много хора за Библията и за Исус. Библията е книгата, която Бог ни е дал. В нея се говори, че Бог ни обича много. Имаш ли своя собствена Библия? 2 Тимотей 1.